Спомням си, че има един българин, който се казва покойник Петър Димков, природолечител, който използваше и ирисовата диагностика. Аз съм се срещал с него няколко пъти. Трябва обаче да ви кажа, че той не можа да ми познае. Дори се обърка. Видях в неговата къща, той живееше на кръста в една скромна къща, скромна обстановка. Но там, на рафта, беха наредени книгите на Петър Дънов. Ние, човеците, страшно и чудно сме сътворени. Наистина Господ Исус Христос казва, че ако на някого окото е здраво, той цялото му тяло ще бъде здраво. Разбира се, тук Спасителя говори в духовен смисъл, че ако ние гледаме с духовни очи, с чувства и мисли в сърцето си, с добри пожелания и намерения към човеците, а не с лукаво око, ще бъдем и духовно здрави. Корена на ирисовата диагностика е някъде в Китай. Много също се рекламира китайската стара медицина, но която пак е свързана с гадание по небесните тела или пък с астрологията. Много се рекламира също така акупунктурата и акупресурата. Иглообождането и масаж на съответните нервни възли, наречени в източните религии чакри. В България в НДК имаше конгрес по акупунктура. Много добре си спомням, че един китайски професор говореше и казва: ако мислите, чрез акупунктура може да изчезват туморни образования, жестоко се лъжете. Истината е, че чрез иглообождане може да се отстрани и премахне некоя мигрена, някакво друго заболяване, като се възпали съответният нерв. И тази страна или това място се намали възпалението на нерва. И така нервите се успокояват и болката може да премине. Точно тогава, по времето на този конгрес, мен ме разпитваха в първо районно и един от следователите ми каза, че с акупунктура се вършили големи чудеса и че той можел да ми даде литература по този въпрос и аз да захвърля Евангелието и да се хвана с ирисовата диагностика. Цитирах му този професор, а той ми каза: той като е професор, та много знае ли? Какво си въобразява той? Това беха думите му. Аз нищо не му казах, но си помислиха: пък ти като си ченгета, повече ли знаеш от професорите? Наистина, това беше написано в едно списание, не си спомням, ако не се лъжа, тогава беше Здраве, но нема кой да чете и нема кой да се вслуша в това, което тези хора, които са специалисти, които познават ирисовата диагностика, познават историята на ирисовата диагностика, а слушат едни други величаенето: знаеш ли какво голямо чудо стана, познаха ми. Зад ирисовата диагностика стои предсказвателен дух. Това е истина.